събрали сме се пред Руското посолство на 10 годишнината от трагичните събития, които се развиха в Одеса през 2014 година. Тогава 42 души загинаха, буквално изгоряха в дома на профсъюзите в Одеса. Бяха изгорени от нацистските агитки, които бяха докарани директно с знанието на тогавашния киевски режим и като цяло дори бяха охранявани от полицейски кордон. Всичко това нещо се случи като логично последствие от този неоколониален режим, който завладя цяла Източна Европа, като колониалните държави в Африка и нашите държави в Източна Европа след Студената война паднаха жертва на един изключително перфиден режим, който действа с мека сила, който завзема държавите, слага тук едни псевдоелити, които да управляват в услуга на чужестранни фирми, на чужестранни държави. И това изсеят раздор сред населението, като което виждаме дори в Украина, как един братски народ се обърнаха хората едни срещу други. Надяваме се, че това нещо ще имаме мъдростта да помогнем на украинците и на руснаците да прекратят тази братоубийствена война. Ще имаме мъдростта това да не се случва на наша територия и на никоя друга наша близка балканска съседна държава. И затова сме днес тук. Запалихме тези 48 свещи в памет на 42-мата, които загинаха в самия дом на профсъюзите и на тези още 6-ма, които загинаха по-късно в болницата, и почетохме паметта им и един своеобразен ден на борбата срещу неоколониализма. Случилото се в Одеса преди години, вече 10 години мисля, че станаха точно, има и още един аспект. Много ясно се показва лицемерието на западната власт, лицемерието на техните представители в България. Нито веднъж не се споменава за този трагичен груп, жесток инцидент. То не е инцидент, това е целенасочена политика. Ето това двуличие, между другото, също кара много хора да бъдат наострени и да се стига до гражданско напрежение. Като цяло тези хора, които загинаха тогава в Одеса, бяха просто една много малка част от цялото множество хора, които дадоха живота си и въобще пострадаха от конфликта в Украина. Ние можем да изкажем нашето съболезнование с близките на починалите и най-вече нашата подкрепа за каузата, за която тези хора загинаха, защото те загинаха за това да не им се налагат отвън чужди ценностни системи, чужд морал, чужди хора да се бъркат в тяхната собствена държава, да им казват на какъв език да говорят и как да отглеждат своите деца. Това е кауза, с която ние симпатизираме. И мисля, че това, което можем да направим, е да се опитаме и ние да имаме същата така смелост, която имаха тези хора. Ако се наложи да се борим за нашата страна, за нашия народ, бих казал дори държава, но държавата вече не е наша, за да се борим да върнем тази държава да стане отново истинска българска, а не да бъде колониална администрация, която работи срещу интересите на българския народ. Искам да доразвия казаното преди малко, защото, както каза господин Сайков, държавата наистина вече не е наша, но по-страшното е, че това е държава на ниво администрация и правителство, което виждаме, но за това се крие и едно тотално обезличаване на българския дух. Особено може това да се забележи в образованието и в паметта. Не случайно ние в момента сме събрали за почетем и да отдадем памет на жертвите, защото паметта е един от основните елементи, с които се запазва духовността и духа на дадена нация. Не трябва да го губим. Ние от Възраждане именно с това сме и започнали. Образование, образование, образование. Уважение към нашето минало, спомени и отново поглед в бъдещето само през образование.